Здравейте, приятели! Днес тестваме AMSOIL Signature серия 5х30 и Repsol Elite 5х30. С този тест целим да проверим дали си струва да се купува по-скъпо масло или резултатът ще бъде еднакъв. Много е важно да отбележа, че самият тест е любителски, направен с непрофесионална машина и резултатите не са критерии за качество, а просто за мен си да проверя какво се случва с маслата. Така, тук слагаме вече чисто нов тестер и ще тестваме първо AMSOIL да видим за какво става въпрос. Едно от най-важните неща, когато сложим маслото и стартираме машината, е да загреем маслото до горе-долу работна температура и да му позволим да се втрие в триещите се елементи. Затова има така едно известно изчакване. Маслото, използвано в машината, е минимално количество и доста бързо се загрява между триещите се елементи. Разбира се, ще използвам фитнес тежести, всяка една е по 1 кг и започваме бавно да слагаме в машината. Машината сама спря с 4 кг натиск върху триещите се ролки. Затова сега ще проверим какво е триенето с AMSOIL Signature 5х30. Резултатът е много задоволителен, но все пак ще го сравним накрая. А сега просто ще преместя триещата се ролка и ще изместя центъра на триене, за да може да триеме върху новата площ на основната ролка, която е на самата машина. Време е да сложиме от репсолчето 5х30 и да видим какво ще се случи. Включваме машината отново и разбира се изчакваме маслото да достигне работна температура и разбира се да се втрие в триещите се елементи. Repsol издържа само 3 кг, а AMSOIL издържа с 1 кг повече. Много ми е любопитно да видя крайния резултат върху тестерната ролка. Да, определено имат разлика и сега ще ви покажа крайния резултат. Може да видите крайният резултат. Тук освен, че имаме разлика в килограмите, имаме и визуална разлика. Всеки, който държи на автомобила си, може да ни потърси за най-правилното решение за неговия автомобил. Реновация БГ.